defying the loo and defying the crown. Уважаеми зрители, утро в нашия град продължава с следващата тема на предаването. Тя обещава да бъде изключително интересна. Както вече казахме, на 2 юли морската ни столица ще бъде домакин на изключително атрактивното шоу състезание Red Bull Flugtak, което се провежда за първи път в България и Варда има честта да приеме това състезание. Кои са щастливите овце и защо петима млади хора решиха да се хвърлят с огромно овчарско куче от над 6 метра в морето, ще разберем от капитанът на отбора Стефан Господинов и Яна Гергана Желяскова. За мен е чест, че сте тук в студиото. Разкажете ни малко повече за вас, за отбора. Кои са останалите членове на отбора? Добро утро от нас и от нашия отбор, щастливите овце. Няколко думи за отбора. Отбора го сформирахме преди около месец и половина. В началото бяхме 5 човека, после почнахме да се разрастваме. Много наши приятели също подкрепиха каузата и ни помагат с идеи, ни помагат и с помощ, всякаква помощ. Отбора ни е от... Най-различни хора. Приятели, ентусиасти, така да ги наречем. Хубавото това няма, в крайна сметка, наистина. Хубавото е, да, че всички сме добри приятели и успяваме заедно да си оформяме идеите и работим така по-леко помежду си. А защо щастливите овце? Как си роди идеята за това име? Ами, идеята всъщност не е от... Не е специално направена за състезанието, за денят на летенето. Тя възникна преди около 2 години. Пак така в същия приятелски кръг се бяхме събрали и ни хрумна, че искаме да се измислим някакво по-забавно, по-веселяшко име, с което да си направим обща група, да пътуваме заедно. Сега виждаме и снимки, между другото, тук колегите пускат. Да. Това сте вие двамата и още предполагам друг член на отбора. Да, и това е Николай. Да кажем, петима души сте в отбора. Повече сме всъщност. Повече ли сте? За такъв, че те отначало са сформирали петима, но в последствие и други хора сме дошли в отбора и аз май съм последния човек или от последните. А, единствената дама ли си? Не съм последната, така, добре. Единствената дама ли си? Не. Има още момичета. Имаш и подкрепа женска. Да, има. Да. Това е чудесно. Наистина, как решихте да се включите в състезанието? Ами, всичко започна от една смела идея. Смела, защото... Ние не сме конструктори или специалисти в областта. Но сме по-скоро хора на изкуството, които обаче са достатъчно смели да се опитат в поле, в което нямат опит. То това е основната идея, доколкото знаем. Мотото, нали? Смелост най-вече. И всъщност на мен идеята ми дойде още като разбрах, за че това събитие ще се състои в Варна и България за първи път. А като разбрах за събитието, първата ми реакция беше задължително отивам да го гледам. Ще е много атрактивно. И след това се замислих, а какво би било, ако участваме? Няма ли да е още по-интересно и още по-голямо приключение? И така, се събрахме приятели, отзовахме се. Да, аз в последствие всъщност... Писахме си за гласуването с него. То беше приключило и аз даже закъснях със срока да гласувам да ги подкрепя. И нали му пише, поздравявам го това. Обаче, че и той в един момент се сети, абе ти нали си художник? Може да ни помогнеш с дизайна на кучето? И така се включих в отбора. И ми вика, и следващия ден на снимат от Red Bull Flugtak, може да дойдеш тако. Чудесно, наистина. И така се случи. Така се е случило. Да кажем малко, няколко думи за самия апарат. Какво представлява? Какво е интересното около него?
Самия летателен апарат, за него все още не сме качвали снимки в социалните мрежи. Това е с цел да запазим определен елемент на изненада за всички фенове на състезанието. Все пак сме качвали снимки на отделни елементи, за да не бъдем прекалено потайни. Да, за да загатнете все пак. Но все пак може да разкажем на вас малко повече за конструкцията, която сглобяваме. Доста голямо крило правим, около 8 метров размах има. Даже установихме, че е доста трудно да намерим място, където да го съхраняваме в пълния му вид. Към крилото сме приготвили ходова част, конструкция, която ще засилим на самата рампа, която ще бъде изградена за състезанието. Тя ще бъде на 6 метра над морето, на морска гара, както знаете. И сме добавили от нас малко височина за самата ходова част, върху която ще се качи нашия пилот. Той е нашия пилот, Тодор е неговото име, той е нашия инженер. И така решихме в процеса на подготовка на самолета, решихме той да е пилот, защото той конструира крилото и той отговаря за своята безопасност. Да. Абсолютно. И даже то се строи в София, пък ние тук сме дизайнерите в Варна. Наистина е много интересно това. Доколкото разбрах, има някакво ограничение в големината на самите летателни апарати. Да, точно така. Какво е ограничението? До колко метра ли там? Има ограничение в размаха на крилете, дължината на цялата конструкция и тежестта. Като максималната дължина е 8 метра и половина. Ние затова решихме да направим максимално дълго, но да не е точно 8,5 метра, за да има малко. Да има малко място за вариации. Колко метра очаквате да излетите, да скочите? Не сме го мислили точно. Надяваме се колкото се може повече просто. Тоест амбициите ви са за добро представяне големи. Пред това. То затова е и летяща овчарка, защото ние ще летим на високо. Стандартно колко се скача като метраж? Какви са резултатите и знаете ли какъв е рекорда, да речем, примерно, на самото състезание? Да, рекорда знаем колко е. Преди 3 години, ако не се лъжа, е постигнат в Щатите и е около 78 метра. Уау! Което си е постижение, защото, безмоторен летателен апарат, наистина. Безмоторен, саморъчно направен летателен апарат. Ние наистина не сме мислили колко метра бихме прилетяли. Но лично аз наистина да ви кажа, имам предчувствие, че ще полетим. Че ще направим добър полет. Добър резултат. Пък, както казвате, в крайна сметка, може би важна е адреналина. Да. Тръпката от самото участие. Освен тръпката, обаче, със сигурност участието ви е коствало и средства. Колко да, така абсолютно. Средства за направата на този апарат? Със сигурност повече, отколкото очаквахме. В началото си мислиш, че няма да е много скъпо от към финансови средства, нито пък трудно от към физически усилия, планиране и така нататък. Но представите ти коренно се променят, след като навлезеш истински в изработването на това летателно чудо. И все пак успяхме да го направим с сравнително малко средства, но много желание. Така да се каже. Успяхме да си намерим и спонсор, който да ни помогне финансово. Иначе преди това сами заделяхме от собствените си средства. Намерихме една счетоводна варненска кантора, която повярва в нас. И те ни помогнаха за това начинание. Това е чудесно. Което им благодарим. Смятате ли за напред да се пускате в такива състезания? Още не сме го мислили, но най-вероятно, ако изкочи нещо, ние сме там. Ако има пак България, със сигурност. А иначе, с какво се занимавате? Аз съм филммейкър.
правя видеоклипчета, кратки рекламки за социалните мрежи. Една от най-големите ми страсти е киното, късометражното кино. Чудесно е това. Ами, аз съм художник по професия. Завършила съм Националното училище по изкуство, тук Добри Христов. И учих даже 2 години анимация в надфис. Прекъснах. И сега от 2013 някъде се занимавам. Правя карикатури и портрети по поръчка. И измежду другото, хора и на най-различни събития, участвам в най-различни активни... Активно се впускам в културния живот на Варна, нали, свиря на китара, пея. Даже участвах в Деня на музиката с още приятели. Пяхме и свирихме пред кукления. И най-различни неща. Се занимавам и с тайкондо, хора. Тайкондо е защо. Да, много съм активна. И това ми се стори много интересно. За крилатата овчарка ми се стори доста интересно начинание. Така доста нестандартно. Точно като за мене. Това реши. Разкажете ни за другите хора в отбора. Така с няколко думи. Разбрахме, че инженер... Тодор, нали така беше? Тодор, инженер... точно така. Да, той е нашия авиоинженер. Интересното е, че ние с него сме съученици още от гимназията и той ми е споделял, че една от неговите мечти е да направи самолет. И в момента, в който аз му казах за това състезание, той на момента пригърна идеята и реално той сега осъществява една своя мечта да направи самолет. Това е чудесно, наистина. Да. Добре, аз ви благодаря, че бяхте наши гости. Пожелавам ви успех на състезанието. Наистина, дано да постигнете един добър резултат. Както все пак казахте и вие, важен е адреналина, тръпката, може би. Да се забавляваме. Абсолютно. Важно е човек да се забавлява. Не случайно и това е нашето име. Ще имате ли агитка? Агитка, предполагам, ще има хора, които ще ви подкрепят. Имаме даже доста широка агитка. Това е важно. Даже вчера се намерихме обичица агитка. Няма по-хубаво това да се да получите подкрепа. Това може би със сигурност ще ви зарежда и ще ви мотивира още повече. Благодаря отново за това гостуване и пожелавам успех. Уважаеми зрители, както вече разбрахме, на 2 юли едно изключително шоу състезание ще има тук във Варна Red Bull Flugtag. За първи път в България Варна има честта да бъде домакин на първото за България такова състезание. Състезание с самоделни летателни апарати. Представихме ви първият отбор тази седмица, щастливите овце. В следващите дни ще ви представим и другите варненски отбори в състезанието.